Снимаме ли? Да. О, кокошка е пръсе, аз ще ги трепя. Аз ще бием едно зомби и войната от един час и пълно гира. Аз ще до смърт. А, даре ми такова. Това, клипър. Да, аз бия клипъри. О, клипър. О, картоф. Имам картоф, мога го насадим после. Добре. Аз ще бия кокошката. Аз ще бия едно прасе, което е точно зад тебе и го убих. И ти ми вземе месото. Кокошки! А, Тони, да, спешно ли трябва печка, защото съм на 4 бученца, което означава, че ще умра. Добре, почваме да сечеш дърва при крафтинг тейбъл и... Е, сега ще отсекля на дърва и ще направя крафтинг тейбъл. Е, ако трябваш, къде си сурово, бе, аре? Къде си ти? Ето сечем едно дърво. Крафтинг тейбъл е готов, еба. Идем, чакай. Чакай да го отсечем целото. Идва зоби към тебе, само за твоя информация. Факта, че се помести, не означава, че го уби, то пак ходеше по тебе. Имам тази кожа, която не знам за какво трябва да я използваме. Това само аз не направиш кожа от нея. Ще направя две кирки. Направи дървото ти, пусна ялка, която ще взема. Малко ти... Охо, остана ден, перфектно. Умрях. И два дървени меча. Къде си? На спаун. Аз мисля, че казваш, че е умрял зомбито. А, така, бъде ми приел това за... О, да. Портването, защото... Пиша на български. И така, получи се недоразумение още в началото на клипа. Та... Бъде ми приел поканата. Тук си! Чувствам се по-ласкан. Къде са ми айтемите? Ето, това е за тебе. И това е за тебе. О, благодаря, имам бухалка. А да, ти си с FOSHD. О, ето ми айтемите, които ще се взема. Аз не мога да... Значи имам такова, имаме... Кво имаме? Едно кълдърън? Не, нищо нямаме. Да, добре, така. Сега поне не си гладен, айде малко. А, да, това е голям плюс между другото. Това ли ще ни е стартовата дупка? Може. А ще разшириш, ако ще е стартова дупка? Еми да, това ще е стартовата дупка, така и така сме направили вече. А ти помагаш, а? Да, сега аз ще почна от другата страна, тя е много голяма. Крафтинг тейбъл вътре, поместиме вътре. Да, ще хубаво взема. Защото сме бедни хора. Не, аз ще хода се че дърва и ще... Ние сме бедни хора, не може да си позволим два крафтинг тейбъла. Все още да. Помниш ли едно време, когато с тебе играехме и в един сервер имаше безплатно дърво? Си направихме огромна къща от крафтинг тейбъла само. А, да, имаше безплатен хляб всъщност. А, знаеш ли, че в този сервер има този мод, където като отсечеш надолу дървото, то пада цялото? Безценно. А, имаш и брадва. Виж, къде? Оп, и пада. Защо не мога да щупа цветето? Не ти пука. Ние сме тук, така има много глина, в принцип. Да, която може да вземем, всъщност. Така, да, събрах малко цветя. За какво сте цветя? Къде ни е стартовата дупка? Та-да! Да знаем, че е тука. Можеш и по-хубаво да го направиш, но добре става. Имаш дървена кирка, оправи го. И не се оплаква. Не, добре става. Може ли ми да дадеш кълдърама ти? Който е 21. Охо, добре, това съм събрал, като ще приколвам съм. Дарох ти го. Татара, хубава печка, така, в която сложих пиле. Имам 4 дърво, което е малко. Ще отида да отсека още малко и ще направим чест. Чакай, върни се. Една секунда, само цъка едно дървото, нали пара цялото, да. Не, не. Като ги зачеш, така не става. Къде си? Зми това. Ама ти си имаш. Да, направи си. Да, добре. Добре, така. 6 дърво, да, което си е доста. Какво направи? Напекохме едно пиле. И направи още една печка. Еми да.
че там ще има въглища, ще правим. Добре, ще направим голям чест като за начало и без това нямаме много неща. Добре, аз си чакам пилето, остане готово и сложа една пържила. И тук, мисля, че така е добре. Измислих нещо, тук е една дупка, ще направим за две легла. Добре, аз крафтвам сега един дърво. Ще крафтна малко камъни неща. Добре. Чакай по две. Чакай, че аз винаги мисля само за мен си. Аз отивам да търся нещо за ядене. Ще събера и гъби. Не, аз имам. После ще дам към това ще. Да, аз отивам. Да. Лесно се намерих храната, още на втората кръща намерих пиле. Още едно. Уху, и крава. Искам да убия заек, не съм играл много 1-8, така че... Да, сурово заешко, добре. Не съм играл страшно много, ама все пак не съм и най-големия люк. Има и пасеца... Не съм играл страшно много, имам предвид, играл съм веднъж. О, намерих овца, която смятам да убия. Така? Нали, понеже сме много добри билдери. Мхм, да. Я, тук има къща покрай нас, бе. Не е проблем, мисля, че няма да ни попречи. О, дали е бил умен да слезне долу? Да, има факт. Ходя си по пъти и намирам изхвърлена храна. Хе, искаш да трябва ли да не лям си? Ой, това е тука! Бягай! Това не е PvP. Не можем ли да се бием един друг? Не знам, мисля, че не би трябвало да може. Имам 3 вълна вече, което означава, че може да направим леко, като се прибера. Браво, аз влизам в някаква пещера. Помниш ли къде е дупката? Не много. Постарайте не да го вижте, като аз влязох в една гора с тъмен дъб. Ай, аз не си сетнах холма. Ужас. Трябва ли какъв дърам? Не знам. Ще взема 40. О, виждам още един заек, който ще убия. Добре, аз ще покопам право надолу. Ама ще ходя в къщата, защото тази пещера не ми харесва. Няма нищо. Тъй като съм загубил хома, ще ти помоля да ме портнеш. Да, аз навизам в хома. Не сега, де. По-късно, чакай. Опа. Ей, тук има андерсайд, това другото, как се казваше. Забравяй го. Както и да. Е, намерих къщата. Тя е много трудно знамирала. Търси още две овце, които да убия, за да може да си направим легло. Може да се портваш. Е, не, всъщност не съм намерил овцете и не мога да се портвам. Трябва да ги намеря първо това да ги убия. Добре, аз се сетна хома. Имаме две сурово заешко, две говеждо месо и сурово агнешко. Агнешко? Да, вече има агнешко в едно ясен. Добре, кога убих агне, че аз не го видях. Намерих кон. Убил си овца! Ти съм прост. Да опитомя ли коня? Ама няма седло. Да опитомя ли с коня? Няма седло. Имаше голям смисъл. Имаше, че сме станали 3 бученца и да, още една овца, да. Аз съм пошла права мина, да знаеш. Добре, тя ще ни трябва 4. Едно петов, айде още едно овца. Да, ето я. И нея. Иди, добре, може да ме портваш. Чули? Какво? Може да ме портваш.
Добре. Дай да може би две. Да опека малко храна. Малко прекуснах на записване. Ей, кога ще вземеш камерите неща всъщност? Остави ги в честа, ще ги взема. Да, аз съм помогнал към честа и сега. Добре, сложи ги дърво. О, къде е една? О, 46 км. Да, да, съвсем сега с това 1,8. Добре, сложи ги да пека в зрешкото. Ай, добре, аз имам един картоп. Трябва да си го махам в инвентарата, ще видя какво е. Аз имам зрешка кожа 2. Имам и зрешко краче, което не знам за какво се ползва. Краче? Да. Ей, мали бъгиш се най-накрая. Така, вече имаме малко, малко храна. Сложи ги човежда. Тя си просто. Ти гладен ли си? Не, я. Аз имам храна на цял пържава. А, имам тъгова фиданка, която не знам за какво ми обаче. Ей, още айра. Имам така 5 вълна. Да, види на сервера PvP ли е, че това нашия съсед много ми хада се. Мисля, че не е. Но ще... Е, само като излеза нагоре, ще те удара да видим. Так, нищо не съм стъпа. Вес, я видим. Върве, върве. Върне! Не може. Готово. Сега ще направя подарък. Роди, това е за теб. Плъскан съм. И това. Ей, чакай, не съм. Там ях. Искаш ли храна? Може. И това. Опитай, това е новата рецепта в Майнкрафт. Това за покрани ли? О, доста даже. Така, оставил съм в честа, имаме вече малко, малко храна. Имаме и семена, които може да ги ползваме. Живете на печките въглища, това е долната. Да сложа въглища? Ага, където ги нахмах. Имаме айран, добре. Да. Имаме една ябълка, която ще оставя. Ще си правим златни ябълки. Да. В бъдеще имаме една лодка. А, имам сурово пилешко масло. Я ви го се врати. Още една кирпи има. Да, тази е моята, аз я използвам. Аз ще го направим това помен, че едно блокче по-високо. Добре. Направих две. Така, отгоре се стъмни между другото. Нека се стъмни. Тъй като... Ближе да копиш. Една минута само. Правя едни неща в момента. А, преди се прави си едни неща. Аз имам време да стигна до левел 12. Не, левел 11 е по-добре. Всъщност затвори дупката с капаци. За да бъде по-сигурно ни останаха 3. Който ти го позатворя, добре, сега ще видиш как. Няма да видя как, защото в момента копам. Желавам. Катарата. Е почти мъртва. Вече е мъртва. Имам също една. А, какъв е това, бе? Нека в бобово лезна при нас. Взимай айра на печката. Изключвам ценно от честа. Излезна, бе. Види, че си закопвам с обсидиан отгоре. Е, добре. А, ти си взел май бъде, пак се връща. Аз съм връща. Честа. А, работи с хубаво. Опачка, няма, ама си го взел. За тебе, признали, бе?
Да го горите, ако има да се махне, чакай, ще напиша. Ти ли ме затвори? Ти ли си отвънка? Тони спина леглата, ставай, бей. Чупи леглата. Махай се. Е, видя го. Само, че ми сцепи компютъра. Какво точно лаптопа, да? Нега да е. Какво те... Какво би подлегла? А, нямам кирка. А, имам да имам. Давай, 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 не може излезна. Давай, давай, давай. Ама ти ми пречиш. А ти как ще излезеш? Ще се портнеш, да? Затвари, затвари, аз колко надолу. Не мога ти ми пречиш да затворя. Аха, вътре съм. Портва и сега ще го затворя. Хол. Горе съм. Сега виждам там, къде си толкова мен. Айде малко. Чакай, чакай, чакай. Чупи кълдарума. Той ли? Да, той. Аз сега ще го смеля и пречиш ми. Не! Чупи се под тебе. Още, слагай. Е така, бе. Бръдни си. Та-да! Напък си един железен меч. И го пази това. Как да го пазя? По лесния начин. Да го затворя. Седи там да не го пази, да не излезе там. Но той му излезе от другата страна, аз няма и да видя. Честа печката и всички тия неща, може би се береш. Ето, всичко е празно. Имате ги земи? Трябва ни лава, опа. Да, трябва ни кофа с лава. Доста си правиш. Ама той само е тъмно и не вижда. Той изчезна. Да, излезе. Нищо. Ще слезнеш надолу в мината и ще запушим. Отгоре и... Да, как ще излизаме? Да. Митко, Митко е тука при нас. Бранина там беше, Иваняк. Снимаме, бе. Ще ти мръсни дъни. О, верно, съжалявам. Просто се е доста. Моля те, портни ме, ама се качи горе, че той е тук в дупката. А, аз ще му подкопам надолу. Аз ще му направя мъс. Честито мъжа го. Няма излезне скоро от тази дупка. Извиня го. Ако имахме обсидиан... Да, добре, щехме го на гласа, но обаче нямаме. Ще му направим къщичка от обсидиан. Колко стана клипа вече? Май 18 минути горе-долу. След малко трябва да спираме, мисля. Ей, го сменя. Не чупи, не чупи. Не, искам да сложим факла. Не му слави факлата да вижда само. Опа! Не, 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 сложи го. Скочи. Сложи си едно блокче под тебе. Или пък карате да сложа, скочи. Не, аз ще напиша холм. Е, престара се малко. Е, аз не мога да сложа блокче, защо? А, сложи. А, не, не мога. А! Това лети ли? Даре си ни кълдърма. И кирка ни даде. Чакай малко, това май сока е добър човечец. Чупиш ми къщата. Аз събирам портакешите. Опа.
прави и се разхожда по коридора на малинко. Ей, то не взима факлите. Близи в минути затваряме по нас, а? Ага. А, Богу 15 идва. Затваря. Ти им се престара, затвори ми мене, отвори. Знаеш колко надолу съм вече. Ама затваряш ли поне? Да, запечатвам го. Ама с камък ли, с кво? С калорам. Ма ти ще не е портни, бе. А, Оня, иде бе. Портни бе бързо. Бързо. Давай сега надолу. Сега ще му мръзне да купае, мисля. Не знам. Слизи надолу и аз малко ще запълня. Нищо да няма, само още 44. Ей, сложиме печка бе и малко ще го направим на гама. За си мисля, че ми минато свършва вече. Слежаш ли си? Мисля, че той не се откаже да купае толкова надолу. Нищо ти сприя за това. Да, раз спрях, чакам да се направи камъка. Видя ли къде е печка? Да, всичко е... Окей, само че ще си хвърля едните неща тук в тази дуплица. Имам ненужни неща, но това... Взекал да... аз по-взекал да намеря камъка. Така, ще започна да запушвам по-малко с него вече. Още две. Давай, не мога да направя този. Мисля, че ще се обърка вече. Мисля, че няма да дойде по нас. Обаче има и малък проблем, в който не се сетихме. Как ще излезем? Скъпме право нагоре. Отново. Хайде надолу. Чакай бе, тук има бъдеща. Ти копай надолу, аз ще копам бъдеща. Не, аз почвам да копая нагоре. Да, и намери Хайран. Еми бе? Еми, аз малко да се екипираме под земята, докато и тогава. Това е бъде да бъде. Все пак. И така. Какво ще кажеш този епизод да приключи и да направим продължение? А ти какво ще кажеш поне още 5 минути, да не е супер кратко. Добре става, но защо не мога да счупя Ерена с каменна кирка? Може да с камен. Да, но не ми го дава, не става. Да, бе. И аз съм с каменна с камена. А, или пък... Това е пълното. Съжалявам, въбъркнато. Просто текстурния ми пакет е такъв, че... Да. Да ми щупи е тоя блок, че ми лаги. А, щупи се. Взем аз ти на левел за диамант. Какво ще ще правя? Почвам да купая нагоре. Аз надолу. F3, координатите. 20 левел. Още малко. 10 блока надолу, ако не лагиш, то просто стрес на нов си. Така. Тони? Казва. Та, тъй като ми се налага да отида да вечерям епизода, ще го продължиш сам. Добре, ще го довършим. Да, намери желязо. И ти вземаш с микрофона, като си после малко продължим да говорим. Също сега ще ставам. А, добре. А, да, то верно, да. А. Какво каза? Епизода свършва. Добре. Жити довиждане. Довиждане.